Историята на Денят на розовата фланелка започва през 2007 година в Канада, когато едно момче решава да отиде на училище с розова тениска, а неговите съученици му се подиграват. Когато двама по-големи ученици виждат това, те решават да купят и да раздадат 50 розови тениски. На следващия ден всички ученици от училището носят розови тениски в солидарност и изпращат послание към Тормоза. Това малко действие се превръща в световно движение, което обединява милиони хора по света. На този ден всички носим розово, символ на толерантността, добротата, приятелството. Те ни напомнят, че всички заедно сме по-силни и никой не е сам. Призовавам ви, правете всеки ден правилния избор, като избирате доброто. Защото по този начин ние изграждаме едно позитивно, добро общество, което липсва тормоз и агресия. В деня на доброто искам да отправя моето послание. Бъди добър, прави добро и не забравяй. Доброто се връща най-неочаквано. Но когато правиш добро, не бъди такъв егоист да държиш да ти бъде върнато. Обичай различията. Те ни правят уникални. Защити по-слабите от теб. Не бъди безучастен, прави разлика и заставай на страната на доброто. Бъди добър с всички. Целият свят прави път на този, който знае къде отива. Добротата е най-прекрасната музика на душата. Търсете доброто в човекът. Не позволявай лошото в другите. Да убие доброто в теб. Приятелство обичам от приятелство, на тебе всичко се дължи. Зато и се пазим вечно предателство и от обиди и лъжи. Приятелство обичам от приятелство, на тебе всичко се дължи. Зато и се пазим вечно от предателство и от обиди и лъжи. Помогни, без да очакваш нищо в замяна. Животът не изисква от нас да сме най-добрите, а само да даваме най-доброто от себе си. Свободата на човек зависи от доброто, което прави. Тормозът наранява, Но доброто лекува. Щастието зависи от ума, сърцето и волята на човека. Защити по-слабите от теб. Доброто е винаги на мода. Носи го със себе си всеки ден. Добротата е заразна. Предайте я нататък. Най-важната молитва се състои от две думи. Благодаря ти. Погледни от хубавата страна на живота. бъди различен, отличавай се от тълпата. Най-страшното нещо на света е скуката. Животът е най-хубаво нещо, което природата е създала. Единственото увреждане в живота е лошото отношение. Нека се стремим да бъдем по-добри. Не съди, а подкрепи. Доброто е като светлината. Колкото повече я споделяш, толкова по-светло става. Да направиш добро не струва нищо, а значи много. Щастието зависи от ума, сърцето и волята на човек. Правете добро, усмихнете нейните сърце, не днес, всеки ден. Винаги заспивай с мечта и се събуждай с цел. Да бъдеш добър не струва нищо, но означава всичко. Не е важно да си по-добър,